Форумът, на който бившият държавен секретар на САЩ Хилари Клинтън ще бъде обявена за кандидат на демократите за Белия дом, започва в напрегната атмосфера, след като председателят на партията Деби Шулц обяви, че ще подаде оставка заради скандал с изтекли имейли. Тя направи изявлението си вчера, след като сайтът WikiLeaks публикува над 19 000 имейла, повдигащи подозрения, че Националният комитет на партията е покровителствал Клинтън за сметка на сенатора от Вермонт Бърни Сандърс в първичните избори. Очакванията обаче са демократите да се възползват от ситуацията, за да демонстрират единност, за разлика от Конгреса на републиканците, на който пролича голямото разделение в партията по отношение на Доналд Тръмп. Около 50 000 души се очаква да бъдат в Филаделфия по случай Конгреса на демократите, включително над 5 000 партийни делегати, депутати, специални гости, журналисти и протестиращи. В днешния първи ден от Конгреса ще говорят първата дама на САЩ Мишел Обама и сенаторът от Вермонт Бърни Сандърс. Речта му ще се следи с особено внимание, тъй като не е ясно дали верните му поддръжници ще застанат зад Хилари Клинтън, както той ги призова. Бившият президент Бил Клинтън ще изнесе реч във вторник, а в сряда ще пристигнат в Филаделфия президентът Барак Обама и вицепрезидентът Джо Байден. В четвъртък, когато е последната вечер на Конгреса, Челси Клинтън ще излезе на сцената да представи майка си Хилари, която след това ще изнесе реч и официално ще приеме номинацията на Демократическата партия. Все още не се знае кога ще говори избраният от Хилари кандидат за вицепрезидент Тим Кейн.